напреда. Ей, Ники Гуглов. Поймай игра напред. Ники. Дачев не се крил топката, бе, Дачев. Пак пишнахме като ляв крак от маса. Пак почваме като ляв. Сам! Пойми я, дигни! Обратно! Айде да вътре още, си си гледал бухтите. Би! Айде! За сад. Добре, добре, добре. Сами завърши. Айде! Добре, на стице! Наско! Да, навътре. Добре, бедач! Завърши я! Да, може да дига. Браво. Пак, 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 пак. Видаш, той е вътре. Кала е, кала. Отстъпай, Ники Гунгулов. Аре, кала. Излез. Ти е напред, бе. Напред ти е. Сто човек, значи пак спи. Сам. Голямо бързане, че аз пречу. Защо ми кажеш? Кала вътре! Гуга, милай, Гуга! Сам играй! Гуголов! Аре, момче! Алекс, ти аз по нашата! Кога се платиш? Сам! Пас! Забър... Добре, тържо да мини! Днеска сме като ляв крак от маса, но продължаваме с това пристане и тази седмица. Айде, Алекс, айде, движение, Алекс!
Сам бедачев, сам си, сам. Гледа долу. Добре. Кой му може? Друга, друга, бъди, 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 бъди. Събере Гунголов и Коко. Съберете, бедачев, бъде. Бедачев! Добре, Ники. Давай. Ставай, Ники. Дясно, бе. Браво, Алекс, играй. Играй. Добре, сам си, сам си, Коки. Дерзо. Обратно, бе, обратно, бе. Браво, Ля. Бауи! Дерзи! Дерзи! Бой ме ти играй първи път обратно! Дига двама на двама ги оставаш! Това е твоя задача! Ще се чипа в главата! Али върши си задачите, ще я решите на другия! Айди, бързо! Айде, пак е дига. Айде, пак е. Ръка има, трябва някой да свири. Папа, айде, бързо! Ави, Ники! Да, да. Не, не, това не, не. Ето, спаряме. Ето, спаряме. Ето, спаряме. Ники, отворяме, Ники. Ти! Еми, то беше ясно, че стане така. Казах ти, по-силен пас давай! Лига, Варал! Добре, Терзо, сам! Браво,
А пак назад. Ей, ей, ей. Порта, ей, ей. Сега се е плюл. Реля, сам. Поле долу е. Кала. Кала пас. И придвижвай. Ляво, ляво, ляво. Седиме на 100 метра. Кала, кала. Какво чакаш? По-бързо е, по-бързо празне, по-бързо е. Ей. А така. Дай, Ники, бе. Добре. Бързо, Ники. Аз към коя, аз към коя на остров. Браво. Играй, кала. Браво, кала. Ясно, Вико! Кояне, кояне, кояне! Кава, тежда с кисло още! Добре, добре, тези! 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 Ей, отопа е момче! Бедачи на срещу, отопа е, Ники! Живи сега! Ясно! Браво, отлично, браво! Браво, бедачи! Ей, браво! Не прегърна по шото! Оля! Габеров, сега човек, Габеров! Явна! Браво! Срещай! Аре, ле, лапо кое зиме, бе! Идък зиме! Пас! Напред играй! Тръгвай бързо! Напред са, бе! Са, бе! Кака бута още, още! Браво, Алекс, още така, браво, браво, добре това! Тимо, тя не е, тя ще излее фъглов. Тимо, викаш да я бута, той е спира, настъпва пак и я гъзи. Ей, ля! И до края! Прибирай! Бедачев! Добре, Терзо! Кала, прибирай! Кала! Кала, прибирай! Добре, Бедач! Супер! Поймия е! Давай, Ники, бързо! И ти поймия игра напред или или това, който решиш! Браво! Бас! Бас, Калян! Браво, момче! Сам си, сам! Поймия! Поймия! Гледай! Гледай как му е дари, бе! Гледай как е дари, бе! Ей! Айде, другия специалист пошла пак. Не е катаритът, като толкова отворен. Кова не, кова не, кова не. Обратно, кала не бе, кала. Е, нито удар, нито пас. Кова не прибере, кова не! Идеално! Име Ники, бе! Име Ники! Става топка, бе! Топка! Пас! Добре, сам си дрибал, Илия! Браво! Я! Сам си стига връща, бе! Илия там да е бижвеш! Да, може! Може, ама трябва да има глава! За да може! Краката е фърли на Илия. Илия, напред, напред. Пази, пази я. Добре. Влез вътре, Терзо. Влез вътре, бе. Да, по земя на Терзо, бе. Браво. Пак я дигни, дигни, дигни. Бързо. Е, отивам дигането. С лице, с лице, Илия, Илия, Илия! Бедачи, вставай! Кала, прибирай! Добре! Сам, сам! По-бързо! Кала, ари, кала, кала! Кала! Добре, не! Габеров, ти си!
Събери, събери, бедачи, стъпи! Калари, кала! Кала! Сам Алекс! Един на един! Топка, топка, топка! Топка, топка! Топка, топка!